Здравейте, казвам се Димитър Ненчев и съм парамедик. В днешното видео ще разгледаме как се работи с турникет. Приготвили сме един от основните турникети, КАТ турникет, и сега ще демонстрираме как се използва, защо се използва и в кои случаи. Кога използваме турникет? Когато имаме обилно кръвотечение и тогава, когато компресивната превръзка не помага. Какво означава обилно кръвотечение? Това е най-често в случай на ампутация или засегнати дълбоки кръвоносни съдове. Когато имаме засегнати артерии, и кръвта не спира. Хубаво е, когато си приготвяме турникета, има два начина за поставяне на турникет. Можем директно да го поставим така на кръка. В този случай е хубаво предварително да сме си подготвили турникета така, а при невъзможност, примерно при затиснат крак или някаква обструкция, може да разпънем самия КАТ турникет и да го поставим по този начин. Турникета се слага над раната. Идеята е, когато имаме кръвотечение, чрез оказване на компресия върху кръвоносните съдове, да спре кръвотечението. Слагаме турникета, залепваме с велкрото, то залепва изключително здраво. Тук имаме един лост, който чрез завъртане придърпва самия турникет, и колкото повече въртим този лост, толкова повече се издърпва притискащата част на турникета и толкова по-голяма компресия оказваме върху дадения крайник. След това законтряме този лост, за да осигуряваме го, законтряме го в този изрез, за да не се извади, за да не се разхлаби, и поставяме това велкро отгоре. Тук точно изписваме времето, когато е поставен турникета, за да може, когато доставим пациента в спешно приемно отделение, да се знае кога е поставен турникета. Колко време може да стои турникета, зависи от температурата, от външната температура. При по-студено време може да стои повече, в по-топло време може да стои по-малко. Тук идва основният въпрос: дали трябва да отпускаме турникета, дали трябва да го махнем след определено време, но все пак става въпрос дали да спасим живот или да спасим крайник. Ние като парамедици се фокусираме върху по-малкото зло, т.е. спасяваме човешкия живот, а оставяме крайника вече за специалистите в болницата. Така че моята препоръка е да не се маха турникета. Все пак в състава на доболничната помощ ние се намираме максимум до 1 час до болницата. Там има екип от специалисти, които ще се погрижат за нашия пациент. Когато поставим турникета и стегнем, как да разберем дали сме стегнали достатъчно? Когато спре кръвотечението. Другия вариант е, просто проверяваме дали имаме пулс на крайника, на който сме поставили турникета. При правилно поставен турникет не би следвало да има пулс, понеже вече сме направили компресия на кръвоносните съдове и кръвта е спряна, т.е. тя не отива към долната част на крайника и нямаме пулс. Тогава е поставен турникета по правилния начин. Благодаря.